Оставаме и нищо, че есен. Оставаме и нищо, че брегът е пуст. Оставаме понякога така, пред погледа на залеза изпращаме деня. Отива си лятото, пристъпва есента. Отива си понякога и някоя мечта. Един самотен плаж, един скелет на лодка. И вече не е златен този пясък, и вече не е слънчев този бряг.